Стоя си тук на тераската, пия си питието и цъкам по телефона и попадам на някакви видеа, изявления на различни хора. Напоследък станаха много чести, затова ги коментирам. Чак ми става забавно. За някакви пътувания в пространствата, в някакви портали, измерения. Ми се иска първо да се изясним за кои измерения говорим. Има времеви измерения, има и пространствени измерения. Първо да ви кажа, че пространствените измерения са физически измерения. И малко ще ви е трудно да ги напуснете. Ако ще пътувате в някакво пространствено измерение, то това ще е в рамките на планетата Земя, което означава, че вие физически трябва да се преместите в някоя друга точка на планетата Земя. Защото пространственото измерение на планетата Земя няма как да напуснете. Защото тялото ви не може да напусне планетата Земя. Другите измерения, за които може да става дума, това са времевите измерения. Времевите измерения са минало, настояще, бъдеще. Минало, настояще, бъдеще, които пак са в рамките на измерението на планетата Земя. Времевото измерение, защото времето съществува само на Земята. Времевите измерения на планетата Земя. Миналото, настоящето и бъдещето. Какво означава това? Че всеки път, когато се спомняте нещо, или си мечтаете нещо, или предвиждате нещо, или всеки път, когато ви гледам на карти, или някой ви предсказва нещо, той навлиза в друго времево измерение. Това е. За порталите съм съгласна. Портали има, обаче изобщо не е шега. Защото ако се случи да минете през някой портал, да смесите измеренията, да не знаете къде се намирате, изобщо не се знае дали ще можете да се върнете. Така че хайде по-внимателно с изказванията за измеренията, защото има още един тип измерения, това са менталните измерения. Тук нещо се върти, тук едно нещо ходи напред, назад, мечтае, спомня си. Това е другия тип измерения. Не бъркайте понятията, много ви моля. Това, че някой е фантазирал или си е спомнил нещо и объркал понятията и не знае в кое измерение точно се